Примерение. Ти ми казваш, че е била студена, за една и съща ми говори, а с мене тя е като огън, като ураган. Тя е тиха, тропка и невинна, за една и съща ми говори. Виждам, че е малка и наивна, имам опит в това, но защо се замисля от сега? Ръцете горе! Къде драмата, ние двамата, а в средата тя умари си. Къде драмата, ние двамата, а в средата е тя. Къде драмата, ние двамата, а в средата тя умари си. Къде драмата, ние двамата, а в средата е тя. Само добрата тема. Непознати, за една и съща ли говори, и че с мене иска да остане, даже цял живот. Казва, че не е била с други, за една и съща ли говори. Казва, че обича само мене, вярвам някъде си в това, но защо се замислям сега? Come on, 1, 2, 3, къде е драмата, ние двамата, а в средата тя умари си. Къде е драмата, ние двамата, а в средата е тя. Къде е драмата, ние двамата, а в средата тя умари си. Къде е драмата, ние двамата, а в средата е тя. Alto cazzo per ние двамата, а в средата тя умари си. Къде е драмата, ние двамата, а в средата е тя. Къде е драмата, ние двамата, а в средата тя умари си. Къде е драмата, ние двамата, а в средата е тя.